отличники, много хубава глава, много хубаво изражение за специалистите по породата, е много важно изражение. Защото специално при вярата чуваме дъкъчка, очите са много светли, макар че може цвета на кафявото може да варира от кафяво до кафибар. Но когато са много светли, самото изражение на кучето е по-различно. В случай две кучета имат прекрасен кафяв цвят.